приятели! Пак съм аз, Митито. Обичате ли животни? Много ясно. Моите любими животни са куче и лъв. Кучетата са две породи. Първата е хъски, а втората не е овчарка. Създава този клип за интересни животни, които разказват за себе си. Информация поднесена по интересен начин за тях. В този клип за себе си разказват лъвът, пандата и едно от българските животни – катерицата. Ако ви харесват тези клипове, абонирайте се за канала, ударете камбанката и ще качвам и други такива клипове. А сега ви оставам с моите любими животни, а от мен чао! Здравейте! Това съм аз, лъвът. И сега ще ви разкажа малко информация за нас лъвовете. Ние сме от семейство котки и сме вторите по големина след тигрите. Но пък сме единствени от семейството, които живеем на групи, наречени прайдове. Ние лъвовете се срещаме в саваната в Африка и в Западна Индия. Преди много години сме се срещали и на територията на Европа и Южна Америка, но от дейността на човека сме изчезнали. Дори и сега се водим вече застрашен вид, защото главоломно намаляваме. Теглото ни достига до 240-270 кг. В прайда обикновено, ако не е един лъв, сме двама. И по принцип, в повечето случаи сме братя. Лъвиците са от 4 до 10. Те се занимават с ловуването, а ние с защитата и сигурността на прайда. Обикновено лъвицата ражда няколко лъвчета, от 2-3 лъвчета, които в началото се грижат женските за тях, но когато малкото мъжко лъвче направи 2 години, се прогонва от прайда за сигурността на водача лъв на прайда. Ако случайно някой друг лъв победи водача на прайда, той избива всичките малки лъвчета, които са негово потомство. Изключително големи хищници сме и се храниме предимно с месо. На един такъв лъв като мен на ден ни трябва около 8 до 12 кг месо. Обикновено сме мързеливи животни и обичаме по цял ден да си лежим. По 15-17 часа прекарваме в сън. Когато женските лъвици хванат плячка, се храним първо ние, след това те. Живеем до 10-12 години в дивата природа, но в плен, в някой цирк, зоопарк или другаде, можем да живеем и до над 20 години. Това мисля, че ви беше достатъчно от мен като информация. Чао! Amazing! Здравейте и от мен, катеричката! Искам и аз да ви разкажа нещо за себе си. Ние, катеричките, сме от семейство катерицови и сме много голям брой представители на този вид. Над 30 вида. Срещаме се в Европа и Америка. Срещаме се и в България. Така наречения вид обикновена катеричка. Срещаме се в Странджа, в Родопите. Средно големи гризачи сме. Около 30-31-2 см достигаме, но това ни е само тялото, защото нашата рунтава опашка е също толкова голяма. Колкото тялото горе-долу, толкова са ни голями и рунтави опашките. Обикновено имаме голями изоблени ногти, с които добре се прикрепяме. Въпреки че ние катеричките не спим зимен сън, но трябва да имаме по-голям запас от храна. Катеричката обикновено живее сама в хралупа, но в студените зимни дни се събират по 3-4 катерички, за да се топлят. В годината катеричката ражда 2 пъти и отглежда 2 поколения. Тя ражда от 5 до 10 малки. Когато малкото катериче навърши 2 месеца,
то напуска хралупата. Много е интересен нашия живот. И знам, че вие всички много ни обичате нас, катеричките. Затова, моля, абонирайте се! Здравейте, аз съм Мече Панда и живея в Китай. За нас не се знае много, тъй като сме много самотни животни. Обичаме да сме си сами със себе си и никой да не ни притеснява. Освен това водим изключително скрит живот и трудно някой може да ни изследва. Дори са ни причислили към семейството на енотите, но след проучване е доказано, че все пак сме си към семейство мечоподобни. Никак не сме дребни. Един възрастен представител достига до 45-50 кг и 1 метър и 50 см дължина. Истината е, че тези 50 кг, макар и само с ядене на бамбук, много бързо могат да станат и 150 кг, защото на ден пандата може да напълнее с до 28 кг. Ние не спим зимен сън, но пък си компенсираме през другото време от годината. Около 14 часа на ден пандата прекарва в хранене, а останалите в сън. Когато сме още новородени, а това се случва обикновено през август месец, ние сме розови. След това придобиваме тази красива черно-бяла окраска. По принцип, мама панда ражда по 2 мечета. И оцелява само най-издръжливото, тъй като се борим сами в дивата природа и тя ни отглежда съвсем сама. Добри пловци сме и добри катерачи, въпреки че сме едрички. Така че не ни подценявайте. Надявам се информацията, която ви дадох за себе си, да ви е била полезна и интересна. Ако обичате пандички като мен или други животни, моля, абонирайте се!